Първият отговор е отговор на питане на госпожа Мария Никола, председател на Общински съвет Враца, поставено на предишно заседание. Уважаема госпожо Никола, уважаеми госпожи и господа общински съветници. В община Враца също има постъпил сигнал с входящ номер 91001393 от 15.09.2014 година относно дейността на общинско предприятие „Обрани дейности“. По този повод е след мое разпореждане секретар на общината проведе среща с представители на здравните агенции, подали сигнал и след получен от него доклад, възложихме заедно проверка на общинското предприятие, което беше извършено от звеното за вътрешен одит в общинска администрация. Проверката приключи с окончателен доклад, който при интерес от ваша страна може да ви бъде предоставен. Моето отговор на вашето питане са изцяло в духа на предоставения ви доклад и на направените в него констатации, изводи и препоръки. На първият въпрос, в предприятието се води регистър на заявките и извършените погребения. Констатацията на вътрешните одитори е, че той се води правилно, хронологично и съдържа цялата изискуема информация. Несъответствието, което цитирате в питането си до мен, се дължи на факта, че поради смяна на материално отговорното лице в стар гробищен парк, считан от 1 октомври 2014 година, в регистъра е въведена нова номерация, започваща от номер 1. Последното регистрирано погребение от предишния отговорник е с дата 30 септември 2014 година и е с номер 317. Редът за приемане на заявки, извършване на погребение, както и срокът за плащане на дължимите такси, е определен с заповед на 36 от 23.08.2012 година на директора на предприятието. Проверката относно изпълнението на издадената заповед установи, че заявките се попълват от служители, организатори от травни ритуали на съответния гробищен парк в 3 екземпляра, от които един за травна агенция, един в счетоводството на общинското предприятие и един при служители издал заявката. На дата 6 януари 2014 година от погребална агенция Ева са заявени две погребения. Едно в стар и едно в нов гробищен парк. Погребенията са вписани в съответните регистри. Издадени са заявки от номер 15 за стария и номер 10 за новия гробищен парк. Същите са платени с закъснение повече от 4 месеца на дата 21 май 2014 година. Липсата на номер върху екземплярите на агенцията е пропуск, допуснат от служителя, който ги е издал. Вътрешният одит установи, че издаваните заявки не се оформят с подписите на съответните представители на общинското предприятие, травмите агенции и системно неспазване на срока за заплащане на съответните такси от страна на агенцията, посредници на общинското предприятие и близките на покойниците, за което на директора на общинското предприятие са направени съответните предписания и срокове за изпълнение. От направената справка за дължимите и невнесени суми към 31 октомври 2014 година, същите са в размер на 9435 лева, а към 10 ноември 2014 година те възлизат на 6170 лева. Съгласно действащия устройствен правилник на общинската администрация, правомощията на контрол върху дейността на общинското предприятие и обрани дейности се осъществяват от заместник-кмета по здравеопазване и социални дейности, а след неговото напускане контролът се осъществява както следва. По отношение на финансово-счетоводната дейност от дирекция финанси и бюджет, по отношение на извършените дейности по благоустройство и хигиенизиране от дирекция устройство на територията и ресорния заместник кмет, по отношение на подадени сигнали и жалби, функцията на проверка и контрол се реализира под ръководството на секретаря на общината. На втория въпрос от вашето питане, на основание моя заповед с номер 821 от 27 май 2014 година, директорът на общинско предприятие „Обрани дейности“ организира със свои служители и техника премахването на постройка с площ от 171 квадратни метра, застрашена от самосрутване. След почистването и извозването на строителните отпадъци е оформен парцел, представляващ бетонна площадка с възможност за обособяване на 42 гробни места. За изкопаването на гробно място в този парцел се е наложила допълнителна работа за разбиване на наличния бетон с машина. Разходи за такава дейност в бюджета на предприятието не са предвидени, а и такса за подобна услуга не фигурира в наредбата за определянето и администрирането на местните такси, цени на услуги и права на територията на община Враца. По договореност между директора на предприятието и изпълнителя на изкопните работи, цената на услугата е 100 лева и с устно разпореждане на директора този разход се е поемал от близките на починалите лица. Безспорно тези действия на ръководителя на общинското предприятие са неправомерни и са създали предпоставки за нерегламентирани плащания. С негово разпореждане е преустановено извършването на погребение в новообразувания парцел.
Трето, вътрешният одит извърши проверка, свързана и с третия въпрос от вашето питане. Служителите на двата гробищни парка не събират и не отчитат други суми, освен таксите за гробно място, което не е търговска дейност и не следва да се отчита посредством касов апарат. Касов апарат за издаване на фискални бонове има в офиса на предприятието, което отговаря изцяло на действието законодателство. Четвърто, относно направените от вас предложения за промени в наредбата за устройство и управление на гробищните паркове, съм възложил тяхното обсъждане и на компетентните експерти в общинска администрация и смятам, че в правомощията им общински съвет за обсъждане и гласуване на някои от предстоящите заседания. Благодаря за вече. Благодаря ви. Марина Николаевна. Уважаеми господин Иванов, относно заявката, която се подава в съответните гробищни паркове, смятам, че възложения одит е направил препоръка формата на този документ да се преименува поръчка за услуга или нещо подобно, имайки предвид това, че самото предприятие и неговите служители не могат да се заявяват сами дадена услуга, предоставяме от посредниците на гражданите, така че ако е възможно това нещо да бъде изяснено и приведено в съответствие с практиката. А по повод на втория въпрос за новообразувалия се парцел, вие сте направили извода, че това е нерегламентирана дейност, нито в наредбата на Общинския съвет, нито по някакъв друг начин. Каква е съдбата на този парцел, е питането ни сега на в този момент, след като е преустановена дейността там, какви действия ще предприемете, за да са наясно както гражданите ползватели, така и общинските съветници, и наложени ли са някакви санкции на директора на общинското предприятие за неправомерното предоставяне на гробни места в този парцел. Благодаря ви. А както казах, отговора ми и следващите ми действия ще бъдат изцяло съобразени с констатациите и препоръките в одитния доклад. По отношение на съдбата на този парцел не съм подготвен веднага да дам становище за бъдещето, но най-вероятно ще трябва да се разчитат необходимите средства, така че той да бъде подготвен за предоставяне при за извършване на погребение с разходи, поети от общинска администрация или от общинския бюджет. Докладът ми беше предоставен буквално преди два дни. Основно тези два дни той послужи за подготовка на отговора до вас, а след това ще взема своите решения по отношение на констатираните пропуски и неравности. Отговор до господин доктор Здравко Златев, общински съветник, относно състоянието на мост над река Лева и необходимост от ремонт. Уважаеми доктор Златев, в отговор на поставения от вас въпрос, в питане на заседание на общински съвет в предишното заседание, ви отговарям както следва. Експерти от община Враца направиха оглед на състоянието на моста над река Лева. Действително се нуждаят от ремонт тротоарните настилки, бордюри или се укрепи предпазния парапет. Направени са съответните анализи и предложения за извършване на необходимите ремонтно-възстановителни работи. В момента поради изчерпване на финансовите средства за 2014 година текущият ремонт не е възможно да бъде извършен. Ще бъде планиран в проекта за бюджет 2015, като целта е още в началото на годината да при удобно време, разбира се, на трудични условия, да бъде извършен този ремонт. Завърших. Благодаря ви, господин Иванов. Доволен съм от отговора, но имам една молба към вас. Нали, вие обещавате моста да бъде ремонтиран 2015 година, но поне временно, тъй като при снеговалеж, при силен дъжд, върху моста се образува една огромна локва, която поради липса на бордюри на тротоари и неукрепения парапет, моста става почти непреодолим.
имам молба от вас да просто временно, докато се извърши ремонта, да се отводни моста, дали канал от страна, някаква тръба да се направи. Защото локвата, която е върху самия мост, е изключително опасна. Хората се движат по разбития тротуар, по парапета там и има опасност да се случи злополук. Предполагам, че ще реагирате на моето изказване. А иначе ви благодаря, тъй като вие сте предвидили, че предвидите средства за 2015 да бъде ремонтиран този мост. Благодаря. Благодаря и аз. Отговор на питане инженер Валерий Станов, общински съветник. Уважаеми господин Станов, във връзка с изпълнението на основен ремонт на улици и булеварди в град Враца и полагането на нова настилка, се създадоха предпоставки за значително повишаване на скоростта на движение по някои участъци от уличната мрежа на град Враца. Действително монтирани в момента пътни знаци и нанесената маркировка не са достатъчни за ограничаване скоростта на движение и безразборното паркиране от безотговорни водачи на пътни превозни средства. Вашето предложение за монтирането на радар за автоматично измерване на скоростта на булевард 2 юни е разгледано от експертите ни, съвместно с служители на пътна полиция при областна дирекция на МВР Враца, и при наличие на финансови средства ще бъдат доставени и монтирани и на други опасни участъци от улищата мрежа в град Враца. За гарантиране сигурността на пешеходците, по-добра организация и регулиране на движението с цел избягване на пътно-транспортни произшествия, ще се монтират и допълнителни изкуствени ограничители на скоростта, ще бъде положена хоризонтална маркировка тип зебра, редуващи сивици бяло и червено. Заедно с това, това е редовно наше действие и непрекъсната ангажимент и отговорност. Уведомена пътна полиция за осъществяването на по-безкомпромисен контрол съгласно закона за движение по пътищата и наредбите на Общински съвет Враца. Благодаря ви. И отговор до господин Озунов. На първият въпрос за аварийното възстановяване на покрива на Петровския комплекс. Търсим варианти да предприемем незабавен авариен ремонт на покривите на двете възрожденски къщи, съобразени с метеорологичните условия, разбира се. Решението не е лесно гледна точка на законосъобразност на разходването на средствата. На вторият въпрос ще се ремонтира ли салона на градската концертна зала. Ви информирам следното. Община Враца спечели и изпълнява проект по оперативна програма Регионално развитие, което включи сградата на община Враца, част от градската концертна зала, като част от нея, по който ще бъде извършено изготвяне на технически паспорт на сградата, обследване на енергийна ефективност на сградата и изготвяне на работен проект за реконструкция и обновяване на сградата. След приемането на проекта, община Враца може да пристъпи към изпълнение на строително-ремонтните работи след осигурено финансиране по оперативна програма Региони в растеж за новия програмен период. И на въпрос номер 3 за старата къща, информирам следното. През 2013 година община Враца поиска и получи съгласуване от Министерството на културата на визата и техническото задание за ремонт на старата къща. През 2014 година община Враца възложи и беше изготвен работен проект, който е изпратен отново на Министерството на културата за съгласуване с наше писмо от 20 август. Изготвена е количествено стойностна сметка за ремонтните дейности. Тези средства ще бъдат предвидени в следващия бюджет на община Враца. Ще предложим общински съвет да ги приеме. И чакаме съгласуването на работния проект отново от Министерство на културата. Преди всичко, господин Иванов, искам да ви благодаря за това, че етнографският комплекс започна наистина да се ремонтира и нещата ще бъдат ликвидирани. За градската концертна зала хубаво е, че ще има средства от програмата за регионално развитие 2014-2020 година. И специално за старата къща наистина нещата са оформени документално, бюджет ще се гласува, но каква е ползата при положение, че Националният паметник за култура всъщност не е дала своята благословия и моята идея е, тъй като до година нашия мандат изтича, ние сме морално длъжни да осъществиме това нещо. Нека да поканим директора на националните паметници за култура в
в София и господин Вежди Рашидов, министъра, да дойде да види, за да могат да задвижат своевременно нещата и тези пари, които ние ще гласуваме за 2015 година до изтичане на нашия мандат, ставате къща да бъде в подходящ вид. Благодаря. Уважаеми колеги, имате думата за питания. Вече не знам преди колко години зададох въпроса, може ли на публична общинска собственост, която представлява в новите гробища алеята, да бъде преградена, отдадена за някакъв вид там търговска дейност или какво е. И когато подигнах първи път този въпрос, получих едно обещание пред всички ви, от главния архитект, че там ще бъде предложена зона, в която всички, които предлагат дейности, свързани с паметници и така нататък, и други съпътстващи такива неща, на които да бъде предложено под наем или също за купуване определено място, за да се развива дейността. За мен е неприемливо преграждането на алеите, които по същество, дано не греша, са публична общинска собственост и без някакво решение на общинския съвет или на... Да, на общинския съвет да бъдат използвани не по предназначение. До този момент няма раздвижване. Но въпросът ми е както към господин кмета, така и към председател на общинския съвет. Благодаря ви. Уважаема госпожа, уважаеми господин, уважаеми колеги, медии и гости. Моите въпроси са два и са свързани с сигнали от граждани във връзка с състоянието на уличната мрежа. Единият е от живущите в блок 38 на ЖК Дъбника. Става въпрос за улицата между блока и училище Васил Воденичарски. Там е минал съответно водния път с доста така сериозна тръба с главен канализационен колектор и след това останало на това положение засипано вече година и половина. Отделно се ремонтирам тротуара покрай блока, който сега плочките са във въздуха и някои са пропаднали. Просто има една педя разстояние въздух под плочките, където може да се случи някакви нещастни случаи. На двора на училище Васил Воденичарски е било своеобразно депо на машините, тежките от водния цикъл, които са допринесли за доразрушаване на улицата в частта, където не е минала канализацията. Така че въпросът на тези граждани е да попитаме кога ще бъде ремонтирана тази улица. Следващия въпрос е сигнал от инженера Михайлов, който е управител на РМЗ Михайлов в източна промишлена зона. Става въпрос за улица Баба Илийца, която се намира под гробищния парк, стария гробищен парк и минава тук и бившото Челика. Там има един участък около 50 метра, където се получава една много дълбока локва. Може би над педия в дълбоката си част, 30 см, която няма никъде да се оттече и зимно време там става една много страшна парзалка. Сянка се пази от големите халета наоколо и молбата е да се вземат някакви мерки, поне за осигуряване на тротуар да минават хората, защото просто няма как да се минава пеша и за отводняване на този участък. Благодаря.